Писмо от капитан Галивер до братовчет му Симпсън, Джонатан Суифт. Ще бъдете готов, надявам се, да признаете публично, ако ви призова да сторите това, че с неотстъпна упорита настойчивост, вие ме убедихте да публикувам едно много разхвърлено и неуточнено описание на моите пътешествия и че аз поисках да наемете някой млад господин, било от единия, било от другия университет, който да тури в ред записките ми. Тъй както по мой съвет постъпи братовчет ми Дампиър със своята книга озаглавена «Пътуване около света». Но аз не си спомням да съм ви упълномощавал да се съгласявате да си изхвърля нещо от тях, още по-малко пък да се допълва каквото и да било. Затова с настоящето аз се отричам от всички подобни допълнения, особено от пасажа, отнасящ се до покойната благочестива и славна кралица Ана. Макар наистина да я почитах и уважавах повече от всеки друг представител на човешкия род. Но вие или господинът, който е вмъкнал този пасаж, трябваше да имате предвид, че не съм имал никакво желание, пък и не би било прилично да възхвалявам, което е да човешко животно пред Хой Нъма, моя господар. Освен това, твърдението изцяло невярно, тъй като, доколкото ми е известно, аз бях в Англия през част от царуването на нейно величество. Тя управляваше успешно чрез един пръв министър, дори и чрез двама последователно. Първият беше лорд Гъдолфин, а втория лорд Оксфорд. А според вашата редакция излиза, че съм казал нещото, което не е така. Също така в описанието на академията на проектантите, както и в няколко пасажа от словото му пред Хуинама, моя господар, вие или сте пропуснали някои подробности от съществено значение, или сте ги смекчили и изменили по такъв начин, че едва мога да познае собственото си съчинение. Когато преди известно време ви намекнах за това в едно мое писмо, вие благоволихте да отговорите, че сте се страхували да не засегнете някои хора, че властта много строго следяла печата и можела не само да изтълкува неправилно всичко, което прилича на инсинуация. Мисля, тази дума именно употребихте, но и да ви наложи наказание. Но моля ви се, как може това, което съм казал преди толкова години, на повече от 5000 левги разстояние при друго царуване да важи за някои яхуси, за които сега се чува, че управляват стадото? Особено по това време, когато нито се сещах, нито се плашех, че ще имам нещастието да живея под тяхна власт. Нямам ли пълно основание да се възмущавам, когато виждах хуинами да теглят коли, в които седят яхуси, като че ли хуинамите са животни, яхусите разумни същества? И действително, тази чудовищна и отвратителна гледка беше главната причина да се завърна тук. Смятам, че е уместно да ви кажа всичките тези неща, които се отнасят до вас самия и до доверието, което ви бях оказал. На второ място, дълбоко съжалявам, че имах крайното неблагоразумие да отстъпя на настойчивите ми ви молби и да се поведа по неверните доводи, с които вие и някои други ме убедихте, въпреки нежеланието ми да публикувам пътните си бележки. Моля ви да си припомните колко пъти настоявах, когато ви изтъквахте като мотив обществената полза, да имате предвид, че яхусите са животински вид, крайно неподатлив на облагородяване чрез поучения или примери, както в последствие се оказа. Вместо да видя, че поне в този малък остров на злоупотребите и покварата се турия край, както имах основание да очаквам, ето че повече от 6 месеца след излизането на книгата ми, не съм чул тя да е оказала дори едно от въздействията, които очаквах. Бях ви помолил да ми съобщите писмено, когато се премахнат партиите и котериите, когато съдиите станат образовани и честни, адвокатите почтени, скромни и проявят капчица здрав смисъл, когато на Смитфилд лумнат пламъци от купища празни съчинения, когато образованието на младите благородници се промени основно, когато лекарите бъдат изгонени от страната, когато яхусите се научат на добродетел, чест, истина и здрав смисъл, когато вечерните и сутрешни светски приеми, давани от министрите, бъдат премахнати завинаги, когато умът, заслугите и учеността бъдат възнаградени,
Когато всички онези, които са спрозели стихове по сред печата, бъдат осъдени да не едат нищо друго, освен собствените си вълвочи и да отоляват жаждата си със собственото си мастило. На тези хиляди други реформи аз разчитах, осланяйки се на вашето насърчение, защото те наистина можеха да бъдат извлечени от полученията, дадени в моята книга. А трябва да се признае, че 7 месеца са достатъчно дълго време, за да се поправят всички пороци и глупости, от които страдат и хусите, ако от тях по природа имаше и най-малката склонност към добродетел или мъдрост. И все пак вашите писма далеч не оправдаха моите очаквания. Напротив, всяка седмица куриерът пристига при мен натоварен с клеветнически писания, ключове, посочващи уж истинските имена на действуващите лица, коментари, бележки и продължения на моите пътешествия, в които ме обвинява, че съм порицавал големи държавници, че съм принизявал човешката природа. Те самонадеяно продължават да я назовава така и че съм оскърбявал женския пол. Откривам също така, че писачите на тези купища хартия не са единодушни. Някои от тях не ме признават за автор на собствените ми пътни бележки, докато други ми изкарват автор на книги, с които нямам нищо общо. Откривам също, че вашия печатар е бил до толкова немърлив, защото объркал времената и изгрешил датите на отделните ми пътувания и завръщания, като не е посочвал точната година, месец и ден. А чувам, че след като излязла книгата, моят оригинален ръкопис е бил унищожен изцяло, а също нямам у себе си никакъв препис, но все пак ви изпращам някои поправки, които бихте могли да вмъкнете, ако някога има второ издание. Не мога обаче да гарантирам за точността и ми ще предоставя на моите проницателни и непредубедени читатели да ги съгласуват, както им угодно. Чувам, че някои от нашите морски яхуси критикували. Моя моряшки език и на места го намирали неподходящ или устарял. Нямам вина за това. При първите ми пътувания още на млади години аз се учех от старите моряци и свикнах да говоря като тях. Но по-късно открих, че морските яхуси, подобно сухоземните яхуси, са склонни да употребяват новоизковани думи, които те изменят всяка година. И при това старият им жаргон толкова много се променя, че, както си спомням при всяко мое завръщане в собствената ми страна, аз едва разбирах новия език. Забелязвам, че когато воден от любопитство някой яхо от Лондон ме посети в дома ми, нито той, нито аз може да изложим схващанията си по начин разбираем за другия. Ако упреците на яхусите можеха да ме засегнат, бих имал сериозни основания да се оплаквам, че някои от тях се осмелява да приемат пътеписите ми за чиста измислица, плод на собственото ми въображение и дори намекват, че хуинамите и яхусите не били по-реални от жителите на утопия. Всъщност, трябва да призная, че що се отнася до хората от Лилипутия, Бробдинграк, така трябва да се пише тази дума, а не както погрешно отпечатана Бробдингнак. И Лапута, никога не съм чувал да има някой толкова самонадеян яхо, който да отрича съществуването им или предадените от мен факти относно живота в тези страни, защото истината веднага обещава всеки читател, а по-малко вероятно ли е моето описание на хуинамите или яхусите, когато е явно, че в нашия град има хиляди яхуси, които се различават от своите оскотени събратия в Хуинамландия. Само по това, че умеят да ломотят и не ходят голи. Аз написах тази книга за тяхното изправление, а не за да получа одобрението им. Всеобщата похвала на цялата им раса би имала по-малко значение за мен от свиленето на двата изродени хуинама, които държа в обора си, защото от хуинамите, макар и да са изродени, аз все още придобивам някои чисти добродетели без примес от пороци. Аз, Корнелия Николова, Кони Прекъскочет, ви напомням да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони Прекъскочет. Благодаря ви предварително за отделеното време.
Нима тези окаяни животни си въобразява, че съм паднал толкова ниско, да се заловя да защищавам истинността на писанията си. Макар да не съм Яху, добре известно е по цяла Хуинландия, че благодарение на поученията и примера на моя бележит господар, аз можах в течение на 2 години да се освободя с крайни усилия, признавам, от проклетия навик да лъжа, да извъртам истината, да мамя и да говоря двусмислено, навик дълбоко вкоренен в самата душа на целия човешки род и особено на европейците. Имам да отправя и други упреци по този досаден случай, но се отказвам да тревожа повече и себе си, и вас. Трябва открито да призная, че откакто съм се завърнал, някои пороци на ехуската ми природа са се съживили у мен вследствие разговорите, които по неизбежна необходимост водих с неколци на от вашия яхуски вид и особено с членове на собственото ми семейство. Иначе никога нямаше да се залавям с такова нелепо начинание да преобразявам яхуската раса в това кралство. Но сега, вече веднъж завинаги, съм се отказал от всякакви подобни фантастични планове. 2 април 1727 година.